Да попитам какво можеш да кажеш за бившия политик Стоян Кушлев, понеже се е падал чичо на майка. Аз през целия си живот съм го чувал един път. Еми, и аз съм го чувал един път и не мога да ти кажа нищо. Любимия ми обаче политик, български оратор, който е много добър оратор, можете ли да познаете кой е? Кой е, според мен, е най-силният оратор в българската политика някога? Волен Сидеров, парата от знае! Волен Кинг Сидеров. Познах, няма спор. Волен Сидеров е. Чакайте. Какъв е конфликта, господин Сидеров? Какъв е проблема на вас? Какъв е конфликта? Вие, конфликта е, че блъскам. Журналист съм. Кой е, какъв значи, журналист? Откакто бихте студенти в, не знам... Надфис. Давай, Волене, ние сме с тебе, да се знае, че сме живи. Какво става сега? Не се занимавайте. Защо са ви широки зеници? Това е на... Защо? Защо защитавате този... Защо защитавате? Мале, Волен Сидоров, много е остарял, бе, да е, бе. Чай, дай да намерим някоя негова реч. Дай, ще потърсим нещо от преди много години. Волен Сидоров съсипва Цветанов с невероятна реч. А така. Ето това е пример за ораторско майсторство. Предлагам да го гледаме на малък екран. Този вот на недоверие отново е една демонстрация на неуважение от страна на ГЕРБ. Боже, това е преди 11 години. Преди 11 години. И същите марионетки, които тогава са съществували, за да изпълняват дадена цел, съществуват и в момента, но са друга партия. И вече съм достатъчно стар да го видя, защото и преди 11 години съм можел да гласувам. Едната. Министър-председателя го няма тук. Този тибетски як, както го наречен вашия най-нов нежен партньор, господин Цветанов, в едно интервю, го няма тук, когато се гласува вот на недоверие към неговото правителство. Легендарен! Легендарен! Неуважение брутално и драстично към парламента. За кой ли път? И ние тук изнасяме слово след слово и говорим аргументи. За един вот, който е предрешен. Защото, Цветанов, вие с вашето ръководство на партията сте крадци. Вие откраднахте субсидията на Атака, вие откраднахте и купихте депутати. С купени депутати сега ще спасите правителството. За какъв вот и за какви дебати говорим тук? Дебати. Какво дебатираме? Политиката на правителството спрямо престъпността, моля. Къде е оня ливанец с ножа, Цветанов? Къде е? Залови ли го? Брутален оратор. Не, изпусна го. Пусна го. Твоите полицаи идваха да арестуват нас, патриотите от Атака на джамията. Ливанец с ножа сега е съучастник на този, който се взриви. Това ясно ли ти е? Тази самодоволна усмивка ще ви доведе до крах, господин Цветанов, защото съм виждал много политици с такива самодоволни усмивки, усмихнати души, нагло и арогантно. Вие се смеете на народа си по този начин. Вие показвате арогантност, която се върне към вас, защото политиката ви беше грешна и аз тук ви го казах това от тази трибуна десетки пъти. Вие обаче не слушахте. Вие си играехте игрички. Вие правихте интриги. Как да нацепим Атака? Как да ударим по най-коректния партньор в парламента? Е, направихте го, браво. Затова имате голям талант. Няма грешка. Престъпниците обаче ги пускате, престъпниците ги закриляте и мен не ме интересува доклада на Еврокомисията, защото... Волен Сидоров не е нищо повече от един хулиган. Така е. Но е легендарен оратор. Какво значи оратор? Дайте питаме чат GPT. Оратор е човек, който говори пред публика, като изнася речи или прави изказвания. Основните характеристики на един оратор включват убедителност, ефективна комуникация, добра дикция и артикулация, харизма, подготовка и познания. Присъствие и харизма, както ви казах, Бойко Борисов, много харизматичен, умение за свързване с публиката, говори на техния език, той често използва неформален и разговорен стил, който може да бъде привлекателен за определени групи от хора. Точно това, което ви казах, ви го казва и чат GPT. Практичност. Неговите изказвания често са директни или конкретни. Зависи от контекста и от личните предпочитания на слушателите. Той безспорно има качества, които му позволяват да бъде ефективен в комуникацията с широк кръг от хора, но има аспекти, които го критикуват. Дали Волен Сидоров може да бъде считан за легендарен оратор е въпрос на лична преценка. За някои хора неговия харизматичен и страстен стил на говорене го прави впечатляващ оратор. Само за контекст, в момента се гаврим с чат GPT. Адо
Той е бил изключително ефективен оратор, на неговите умения са използвани за насаждане на омраза, насилие и тоталитаризъм. Вече бирата пише. Не, бе, беше ми интересно какво ще каже.